Познато ще, аз съм Рози, продължаваме с Tomb Raider. Така, доста екшън в миналия клип. Оказа се, че доктор Уитман естествено е шибан предател. И сега убедихме, по-точно атакуваха ни тези местните. Ако мога така сме да ги наричам. Красиво е. There's the soul of an ancient sun queen trapped in a dead body. Her rage is what's causing these storms. If we destroy the body, така, значи не можем. Right. And why does Matthias want Sam? I don't know. And that's what's scaring me the most. Look, I know this is a crazy plan. Yeah, it is. But right now crazy is all we got. So let's do this. Така, значи все едно душата на тази химико или там всъщност кралицата на слънцето е затворена, закрещена в някакво умряло тяло и ние трябва да го унищожим, за да спрат тези бури. Един вид. А в миналия клип, докато ние отсъствахме, атакуваха нашият лагер и доктор Уитман, който беше от нас уж, отвлече сам. More people means more danger of being spotted. I need you here taking out as many of those bastards as you can. It won't just be the Solari either. There'll be others. Samurai, the Queen's Stormguard. Look, anything that's not me or Sam, shoot it. Там звучи като края на играта. This isn't goodbye. I'm not gonna say goodbye. Okay. We got your back. Ей, измислен. Не, не, вижте сега, всеки иска да топли чушката. Накака Лара и... Кой не би? Кой не би? Така, знаете, че Анджелина Джоли в истинския живот. О, майко! Така, вау. Well, damn. Огромни камбани. Жуто, това ще ни трябва за после, сигурно. Така, обърках се, не е за после. Тук има някакви дупки от стената. Много интересно. Се качваме нагоре. Дам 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 дарам дам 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 дам. Наистина някои от вас казаха, че... Охо, ети ги. О, да, определено. Имам чувство, че това е финала на играта. Не се. Защото някои от вас казаха, че финалната битка ще бъде също. О, това ли той е или не? They told me to be introduced to their new queen, by the one who brought her back to us. Of course, of course. I've encountered these archaic tribes before. Let's get some awards, James. Мокни бе. What is he doing? My name is Dr. James Whitman. I come to you in peace. I bring you your new queen. Тя ще нова кралица? Your queen. What is it, Japanese? Your Joe. Остатък е, брат. Какво става тук, бе, човек? Защо и вятъра се? Вау! Майко, ще се бием ли сега срещу тея, бе? Ай, стига! Ей, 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 изрод малък! Изрод малък! Уооооот! Видяхте ли го това? Така. Окей. Окей. Добре, тя сама се забива между другото това, ако се чуете. Дали Рос е толкова голямо прочи след като се спусне? По въжето веднага натиска Е, за да се задържи на скалата, ами не. Тя сама се го натиска, макар че аз го натискам от време на време. О, скил поинт скоро ще имаме между другото. О, страх ме. Вау.
Как ще ги убивам? Уу, айде ли се бием срещу тях, а? А онези огромните, значи бяха они. Така. Така, тук е нашият път. Само да не се опариш, какалара. Това ми харесва. Харесва ми определено. Много, много ми харесва. В смисъл, не е дупето. Не, и дупето, де. Опа. Аз ли го направих това, е? Значи имам един отвратителен навик да натискам ляво и дясно копче едновременно. Понякога. Не знам защо. Като тика е направено. Върна, че трябва много да внимавам тук. Уууу, срещу той ли ще се бия? Майко мила, майко мила. Така. Тук на къде бе? Дали няма мога да се кача май на мен? Ко правите? О, то това са... Добре, значи нищо не трябва да правя тук. Трябва ли да го оцеля там? Това му е слабото място, може би? Трябва да правя, а? What the fuck? Междуто, забелязате ли, че някои са в жълто, други са в червено? Какво трябва да правя, бе? Страх ме е, защото ще ме убият. Така, нека да вземем тук каквото има. Трябва да правя. Ма те с продължават да идват ли, бе? What the actual fuck? Е, тук определено трябва да се занимава с глупости. Здравейте, аз съм Лара, елате на представлението! Опа, не. Мале. Според мен, тук май ще трябва да атакуваме. Опа! Вауче! Значи те си имат един пазач, който явно не можете да му направите нищо. Добре де, но... Добре. Може би пропускам нещо. Да го погледнем от тази гледна точка. Трябва да скоча от тук. А, да бе, ето това си мислих преди малко, обаче не знам защо не го направих. Добре. Това големичкия. А, те удрят камбаната. Ясно. След малко ще я ритат. О, всички. Добре, как подяволите те не ме виждат, между другото. Ох. Оп, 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 оп. Опа, опа. Не. Не. Мамка му! Мамка му!
Мамка му! Бъди готов за някакъв скок! Пак ли бе? Дейъм! Така, окей. Мисля, че се отървах. Така, това беше тако съм. Готово. Така. О, не! О, бързо! Бързо! Фак! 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 О, какво стана? Пред гранатомета, май нямате много шанса! Не знам. Супер нечерово, бро. Не си ли гледал? Така, добре. Ай, малко да се... Малко да се постегна. О, па, па! Къде отиде другия приятел? Пат! Пат! Окей, нека да вземем. Стига толкова. Тото колко е? 15 експириенс? А, всъщност не си заслужава. Май ново. Но все пак нека да вземем, каквото можем. Това няма ли да можем? Не, не можем. В движение да го убием един вид. Така, може би... I know he must be talking about the last Sun Queen, but I don't understand what Himiko has to do with this. She was the first queen. Somehow Matthias thinks Sam's connected, and that can't be good. Damn you, Whitman, you'll do anything for a story. Мане бе, то Уитман, нали умря? Сега много е важно, кой ще вземе между другото. The Stormguard are devoted to guarding it. Multiple enemies, okay. I know I have to do this, but I'm so scared of what I'm going to find in there. Това мисля, че ще е адски яко. Експлозивни стрели. Ох, майко, е сега. Няма тук армор. Няма брони. Сега. Нека да гепам каквото мога. А това, виждате, като ги откриват и те са. Даже мисля, че може още по-добре да се справя. Като цяло с апгрейдите. И така нататък. Ето я там. Сам! Rescue Sam from Matthias. Добре. Добре. Опа, оп! Ей, да! О, ма те дойдоха тея, бе, човек. Намътая с хората. Супер. Дай, бързо. Опа. Така. Какво става? Воу. Не, пак не. Без такива отново. Ох. Басове, че повечето от вас гледат. Това май е финалната битка. В смисъл, преди боса. Това как ще умре? Ехе. Това ако оцеля, какво ще стане? Избухва ли? Аха. Майко! Майко! Знаеш ли ко? Ще ви покажа какво е пушка! Ще ви покажа какво е пушка, момчета! Модерен свят! Лут! Само да ги оцеля... О-о! Бум! Майко, те... Тук ще им трябват по два патрона, човек. Те имам нещо, мога ли да ги... Да, може да начо, окей. Мога да го знам. Така, как да се качим? Еее!
добре, бе, изрод. А, мерси. А, опа. Бързо, бързо. Така. Добре, две стрели са достатъчни. О, бързо! Така. Беше важно да ги прекъсна още на моста. Хайде да ходим напред. Охау, охау! Охау, какво става, брато? Оу, чрез... Човек ли се цели, бе? Така, това малко бъгна. Ах ти, ах ти, измъкна се. Така, добре. Окей. Поздрави се определено обаче от обикновените. Някой друг? Окей, май няма някой друг. Така. Нека се качим на тази кула. О, ето е. Има полезни работи тук. Така. Това ще бъде напрегнато им чувство. Ууу, момчета, нещо не ви се получи тук. Осуетих ви плановете. Ем те, понякакъв път такъв е живота. Поставя. Така, да внимаваме. Опа! Мале! Бах ти майк! Знявам се! О, мага, знявам се това! Но както виждате, хедшотите са си хедшот. Ого! What? Така. Оу! Оу! Кога дойде, бе? Мамка му! О, така! Гад, къде ме върнаха чак? По принцип ще е хубаво да използвам и тея... Те се взривяват, по принцип, но... Кво става? Лара? Лара? Кво стана, бе? Кво беше това, бе? Това беше много странно. Майна наркотици. Така. Това се качим и тук. Да оберем всичко. Добре, имаме патрони поне. Оу. Това няма да е проблем се. Охо-хо-хо! Ами сега? Опа, не! Не исках това. Какво стана? Не, как ще такова цялата без да искам да снах спейс, защото мислех, че трябва да бягам. Не, какво е станало, бе? Паднал ли е? Може би е паднал. Ба, си работата. Мари, колко се стресирах, като излезе срещу мен това чудо. Но не, ще се бием срещу него спокойно. Мисля. Все пак не може последната ни битка в играта да е срещу... да е в кът сцена един вид.
This Chinese earthenware is thousands of years old. Could they have visited this island before the rise of Yamatai? Ухи, на хиляди години тази ваза. Така. Можем гера. И малко ни не достига между другото. За е това. Дано да намерим още един кемпсайт поне. Добре, извинявам се за късцената. Аз трябва да я видя между другото. Ама дай някой нещо, кой знае какво. Те си мисля поне. Ох, нещо ми влезе в кото, мигличка. Не знам. Е, това ми прилича като финална битка. Сега, е там трябва да го свалим долу това. Някаква загадка ще бъде това. Да, значи трябва да го отворим. Още една! Добре, реликви. I've seen similar artifacts on the Ban Giant site in Thailand. How did this get all the way to Yamatai? Да, един вид този остров все едно привлича всичко, ако сте гледали Lost, между другото. След такива необясними работи един вид. И предполагам, че тук ще е същата работа. Няма ли същата работа? Добре, предполагам, че сега ще трябва да го засилим по някакъв начин, да разбием стената. Иначе не виждам друга логика за това. Това ще бъде нещо много тежко. Да. Така. И един вид сега, според мен. Ето, е така, трябва да го дръпнем. Още един път трябва да го правим. Макар че... Да, той е готов също с окей. Така. Айде насам. Каска, Калара. О, ето. Герче. Един вид сега. Упс, само да не падам тук. Защо? Не мога да разбера точно какво трябва да правим тук. Да не би да трябва да го залюлея, когато стигна от другата страна. Може би. Може би е това. Маре, представям си някой, който не се досети. Между другото, преди в игрите нямаше клипове, нямаше кой да ни казва как по дяволите ще минеш играта. И беше адски трудно. Оп. Добре, значи няма да е това. Или просто аз не оцелих момента. Но може би ще има още един клип на играта, между другото. Явяме се. Аре бе, често ли е това, бе? О, не! О, съм глупав. Добре, окей. Тък му викам, ай, ще се пусна в интернет да видя как се минава това нещо, защото наистина нямам никаква идея. И ето, че намерих решението на загадката. Ето, като погледате малко, като се замислите... За жалост, днешните игри ги правят тъй, че въобще да не се замисляте. Ето е така. I can make this jump. Давай. Добре, трябва обаче само се засиля. Така, фейл. Така. Добре, айде сега. Дай Боже, сега да станат работите. Даже... Това мисля, че е едно и също всъщност. Давай. Не! Давай, yes!
Да, yes. Yes. О, проработи, човек. Сам го реших. Така, тук ще е финалната битка. Ritual where the queen chooses her successor. Chosen priestess enters the monastery, and she's given your power and becomes the new queen. Wait a minute. Many have given up their souls willingly for this. Now the first and last queen lives a half life, a soul in a decaying body. Vessels. Vessels? It's not transferring power. It's не. Transferring a soul. А, душа. All these queens, they're all you, Himiko. First and last. А, един вид да се всели в ново тяло, на тялото на сам. Well, you're not getting her. Sam, a vessel for the queen's soul. I've got to stop this madness. Естествено, бе, Лара. Всичко ще го спрем. I have no choice. Е, сега ще свърши всичко. Надявам се. Надявам се, добре. О, ще има още един кемп. Кемпсайт. Дай, бързо! Е, така се придвижате по-бързо. Point of no return. Warriors unable to fast travel after this camp. Добре. Така, нека да използваме за лъка се пак. Increase damage. Супер. И друго май няма, може да направим от тук 650 струва. Я да видим. Окей, нека да му сложим оптика. No scope. Така. 500 experience! Ай, стига, бе! Satsuma porcelain vase. Probably early Edo period. Е, бати, значи това трябва да ми е гарантирало one skill point, мисля. Миста? А, не! Добре, fast travel повече не можем. И ето я финалната част от играта. Така, оставям всичко за следващият клип. Надявам се да ви е харесал този. И в следващият предполагам, че вече ще изиграем финала на Tomb Raider. Надявам се да ви е харесал този клип. До следващия път.